Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars с Ел Примо. Затова абонирайте се, лайкайте бутона и нека да стигнем поне 10 лайка, защото за сега повече не искам. После като се ме по-навишти, ще искам по повече, по 500, по 1000 лайка, но за сега не. И сега ви оставим да слушате играта. ¡El campeón! Еми хора, това беше от мен. Поне спечелихме играта и другата игра ще ви посрещна с Поко. Така че до другото видео и чао!